И здравейте на всички, аз съм Иван и днес, както сте прочели от заглавието на клипа, ще направим нещо като ревю на WWE 2K23. Буквално преди малко съм си я свалил от Замунда, естествено. И ще оставя линк съответно за играта долу в описанието на клипа, който искам може да си я свали. Много се радвам, че я пуснаха толкова бързо от Замунда, буквално 2 дена, 3 максимум след като излезе. Сега ще изиграем един матч, от сега казвам, преди малко съм си свалил играта, не съм играл дори един матч все още. Нека се пуснем на коя арена, естествено ще на Кечмания. Самия начин на избиране на арена и на матч като цяло е доста по-променен от предишната игра, но някакси яко е. Нека видим самия ростър, имаме AJ Styles, който е само 89, странно. Мислях, че ще е повече, Austin Theory е 82. Това пак какво е? Аксиом. Никаква идея нямам кой е това. 96. Беки Винч, каква е тази снимка, подявайте? Ужас. Бянка Белер 95. Боби Лашиви 82. Строман 89. Брок Леснар 97. Добре. Шарлот Фер е 94. Ето го Коди. Ще играем с Коди Роуз в първия матч. Без менеджера. Също естествено Роман Рейнс, за който ще е съедно със своя Bloodline и ще бъдем за коя титула, можем и за две. Не можем за двете негови, нали? Да. Добре, значи само за универсалната титула ще се изправим срещу Роман Рейнс. Това ще ми е първия матч на играта. Сами видяхте преди малко, че играем на Legendary, така че да видим какво ще стане. Може и да загубим, но какво е това? Оставил, няма да скипвам нищо от самите късцени, тъй като искам да видите играта. Така че сега направим млъквам и нека видим заедно ентеренса на Cody Rhodes. Дори да ме копирайнат за ентеренса му, не ме интересува. Малък канал сме все още, така че се тая. Самия ентеренс на Коди изглежда уникално. Самия модел в играта е също уникален. И в момента виждате графиките на Medium. Представете си на по-високите настройки, нали? Как ще изглежда. Уникално е, просто е уникално. Скипвам, нека видим и ентеренса на Роман Рейнс и съответно неговия Bloodline. Жалко, че не е с Солсти Кола, но айде. Голяма работа. Буквално снимам това видео в 1 часа през нощта. Но, както и да е. Важното е да има контент, както се казва. Ето го Роман Рейнс. Ето ги усутата с тактим титвите. Защо обаче не са с двете титви? Това не са го докарали, няма значение. Мисля, че са го докарали всъщност, но само че в тактим мачовете. Не ви, 2-2, не съм сигурен обаче. Ето го Роман. Нека вдигне титвите и да видим форверките. Уникален ентранс има Роман Рейнс. Скипваме го обаче, за да се насочим направо към първия ми матч на тази игра и да видим как се представя. Ще свия малко микрофона, не знам дали се чува. Нека направо да започваме.
Знам, че в WWE 2K23 имаме нова система за тушовете. И общо взето само това съм видял. Други по-големи промени не мисля, че са има, нали? Може да бъркам, извинявам се за което, ако е така. Поправете ме в коментарите. Избрах си Коли Роуд за първия матч, тъй като в миналата игра ми беше доста тъп, че го нямаше, нали? А тъй като той се появи малко по-късно след самото извизане на играта на Cage 22. И след като вече го имаме, мога да тъкам колко ти поискам. И друго нещо, което ме радва е, че играта върви много добре на компа ми, макар и да не е толкова силен, нали, моя компютър. 1650 ми е видеокартата и процесора е Intel Core i5-тичка 10400F, т.е. нищо силно, кой е някакво. Радвам се, че поддържа, нали, поне на medium настройки. На хай не съм сигурен дали ще е добре и за снимане. И другото, което я знам, че бях казал, че качвам предимно на FIFA, но просто исках много да направя ревю на играта, тъй като аз исках да си я приорна дори, но просто нямах тази възможност, чака да станат тази много неща за взимане на веднъж. Това мисля, че Джимми Усо, да. Само да не завърши мача дисквалификация, че ще е просто ужасно. Добре, Роман Рейнс ни доминира, нищо не очаква, но все пак е 99 overall. Отлично движение от Коди. Имаме сигничър май? Не. А, това не можах да го ревърсна. Отлично DDT от Роман. Опит за клоуз лайн, само че не се получи. А, тук се опитва да ни събмит на Роман. Твърде рано в мача, твърде рано. Дори да е невежен Дери, твърде рано се опитва да ни събмитне. Сега е наш веж за събмишън. Нямам шанс обаче да събмитна Роман. Нямах никакъв шанс. Отивачен булдог от Коди. Добре, вече имаме сигничър. Кой трябва да му е Коди кътър, ако не се бъркам? А, само че ни е ревърсна. Дето е новата пин система. Доста е гадна, честно казано, според мен, но ще свикнем и на нея. А, има и нова анимация на копието на Роман Рейнс, сега ще го видим. И не можах да блокирам. Добре, че имаме резивиан си, че нямаше да мога да се надигна със сигурност. Отново великолепен булдог. Моля. Добре, таргетинга, как си? Това е също като в предната игра. Малко. Това мисля, че Джиос ни ресейва, окей? Тоест не е окей, за нас, ама да. Още един булдог от Коди. Самото кървене в играта е променено също и е направено доста по-добре в тази игра. В момент Коди кърви, както виждате. Нямаме стамина. А тук не летях право на крака на Роман. Вижте колко е бързо това. Ужас. Да опитам един кросроуз, викам аз. Кросроудс! Едно, две и Роман се не дига естествено. Коди от най-горното въже сега. Опит за туш. Едно, две и Роман се не дига естествено. Нека го изправим и да опитаме нещо по-различно. А, ние имахме сигничър. Опа. Великолепно движение от Коди. И пак ми ревърсна сигничъра.
Добре, няма да победим Роман толкова весно. Мисля, че беше тръгнал отново за копие. Не, по-скоро този път е щял да бъде Супермен Пънч. Още един кросроудс. Деви, това не е края. Едно. Две. И отново се надига. Я, нека си изправи Роман. Коди без въжетата! Великолепен suicide dive от Коди. Между другото, поправете ме, ако бъркам, но в България все още никой не е направил ревю на играта. Ако е така, извинявам се. Тъй като по-рано аз бях проверил, никой не беше все още. Явно аз съм първия, който ще го направи. Какъв пауърбом само от Роман, надигаме се на едно. Сега спирам да говоря каквито и да било идиотщини, за да може да ни победи Роман. Поне не толкова весно. Не. Не, тръгна ви към въжетата, нещата не отидат на хубаво. Великолепно движение от Коди. Неко питаме submission. Малко трудно, но лека права. А, трудно всъщност. Добре, няма да бием Роман така. Нека си заразим сигничера. Добре, факания Джей Усо се намесва и сега Роман ще ни удари с копия, май. Е, добре, не беше копия. Но да, удари ни. Това няма ревърсъл. Роман отива за копие и нещата май приключват. Ако не блокирам. Добре, измъкнахме се на косъм. Мисля, че е време да приключваме. Crossroads! Това вече трябва да е края. Едно, две, три! Успяхме да поварим Роман Рейнс. Добре, играта се чувства доста добре, харесва ми за момента. Нека видим Коли с титулата. Generic celebration, сериозно е. Ще изиграем още един мач, няма да е само този, още един посведен, нали? Но се чудя с кого да бъде този мач. А, чакайте, може да пробваме това. Wargames-а. Или не, пак нормален мач е. Wargames-а може да е за друго видео. Арена, този път, коя. Доста арени имаме, между другото. Айде на Clash of the Castle. Чуя се с кого да играем, честно казано. Може би с Мис? Не, абсурд. Ники Бел я има в играта и е 90 рейтната. Вау. Куин Зеви на 74. Рэнди Ортон 93. Ри Рипи е 90. Вау. Рикоше човек. Няма как, с Рикоше ще сме. Хората от стария канал помнят кариера, имахме дори по-скоро Universe Mode с Рикоше. Който мисля, че в момента е стрит, ако не се бъркам, но няма значение. Също, кой да се пуснем? Извинявам се, че се прозявам, както казах, имам доста къс в момента. Няма да е съвестна, защото просто ще ни убие. Умис? Не. Айде с Долф Зигла, райде. Нека видим мач за някоя титула, но за коя? Има 24-7 все още в играта, яко. NXT титулата изглежда променена. Mm.
чудя се всъщност. Знаете какво, няма да срещу Долф Зигър, ще се пуснем с Остин Тиари, тъй като искам на него да му видя новия ентеренс. И тък му ще се пуснем за неговата американска титла. На Clash of the Castle. Напишете долу в коментарите вие какво мислите за играта, харесва ви да ви сте си я взели и ви ще направите като мен, просто ще си я кракнете, да, защото е по-лесно. Рикоше мисля, че също има нов ентранс между другото, по-скоро нова песничка, ще кажа музичка, нова песничка поне. Нека видим. Да, с новата е. Ей го. Ние че си е напълно същия интернет, направо ще го скипна. Нека видим набързо и този на Остин Тиари. Остин Тиари изглежда чудесно между другото в тази игра. Самата американска титула също изглежда уникално. Нека направо да се фокусираме набързо върху матча, тъй като това видео ще стане твърде дълго. Мувсета на Рикоше в почти всяка кетч игра, мисля, че дори никакво почти във всяка кетч игра, която го има, е уникален, както винаги. Не опитвам да ще окрема. Поне според мен мувсета на Рикоше и в тази игра е уникален, както в миналата и... В... дори в 2020-ката беше доста добър. Нека опитаме един мазен туш. Трудно ще бием Остин Тиари толкова рано с такъв, но нека пробваме. Да, така си и помислих. Още един ритник. Великолепен дропкик. Нека опитаме туш. Едно, две. Тиари се надига на две. За момента играта, отново казвам, много ме кефи. Графиката буквално си е същата, как тази на тук 22-ката. Почти същата е, поне според мен. Опит за туш на Тиари, доста вечно се надигаме. Добре, тук успяхме да се измъкнем на косъм. Сигничър майлме? Или не? Айде още един подмазен туш. Едно, две и отново се надига Тиари. Рикоше сега от въжетата! Великолепен кросбари ми ще се каже тази хватка. Нека стане, нека стане. Засилва се Рикоше над въжетата! И пропусна!
Рикоше отново от въжерата, този път обаче е точен. Ревърс на несигничера. Може се. Имаме финишър. Това чак сега го виждам. Нека го поведим. Добре, той сега почти ни ревърсне. Ох, какъв ритник само. Рикоше от най-горното въже. 6-30. Едно. Две. Тиарис надига. Опитът уж сега от Остин Тиари, отново много лесно се надигаме. Още веднъж ще се опитаме за мазен туш, вече, това вече би трябвало да е края. Едно, две и отново се надига Тиери. Още един великолепен ритник от Рикоше. Рикоше сега на най-горното въже. И отново пропуска. Рикоше сега от второто въже. А, какво? Моля? Добре, играта явно си има някой друг бък, няма лошо. Такива бъгове, ако не друго, са забавни. Поне такива, не като в WWE 2K20. За малко да ни бие обаче. Започвам да свиквам с новата пин система. Това не може да се ревърсва? Сериозно ли? Кажи ми, че имаме резиденси. Не, нямаме. Видва колко е бързо. GG. Добре, изгубихме втория матч. За Тиари запазва. Надявам се все пак това видео да ви е харесало, ако е така може да ударите по един лайк, да се абонирате с камбанка, напишете долу в коментарите какво мислите за играта. Това беше от мен за това видео, чао!